Най-странната тайна на света. Искам да ви разкажа за най-странната тайна на света. Преди няколко години покойният Нобелов лауреат доктор Алберт Швайцер бил попитан: „Докторе, какво не е наред с хората днес?“ Той замълчал за момент, след което казал: „Хората просто не мислят“. За това искам да поговоря с вас сега. Живеем в златна епоха, време за което хората са чакали, мечтали и работили в продължение на хиляди години. Но след като е тук, го приемаме на готово. Ние сме особено щастливи, тъй като живеем в най-богатата епоха, съществувала някога в историята. Във време на изобилни възможности за всеки. Но знаете ли какво се случва? Нека вземем 100 човека на 25 годишна възраст. Имате ли някаква идея какво ще се случи с тези хора, докато станат на 65 години? Всички те, когато са били на 25, си мислили, че ще успеят в живота. Ако попитате всеки дали е искал да бъде успешен, ще ви каже да. И ще забележите, че е бил нетърпелив към живота и е имал онзи ярък пламък в очите и дръзко поведение. Животът му се струвал едно интересно приключение. Но до момента, в който тези 100 човека станат на 65, един ще бъде богат, 4 ще са финансово независими, 41 все още ще работят, 54 ще бъдат разорени. Помислете за момент. От 100 само 5 стават велики. Защо толкова много се провалят? Какво се е случило с пламъка в очите им, когато са били на 25? Какво е станало с мечтите, надеждите и плановете? И защо има такова отчаяние между това, което тези хора са искали да постигнат, и това, което всъщност са постигнали? Когато говорим за 5% постигнат успех, трябва да дефинираме успеха. Ето най-добрата дефиниция, открита досега. Успехът е прогресивна реализация на достоен идеал. Ако човек се стреми към предварително определена цел и знае къде отива, този човек е успял. Ако не прави това, той е провал. Успехът е прогресивната реализация на достоен идеал. Роло Мей, известният психиатър, е написал една чудесна книга, наречена „Стремежа на човека към себе си“. И в нея казва: противоположното на коража в нашето общество не е страха, а конформизма. И това е проблема днес – конформизмът. Хора, които действат като всички останали, без да знаят защо или къде отиват. Сега си помислете за момент. В България има над 2 милиона хора на над 65 годишна възраст и повечето от тях са разорени. Те разчитат на някой друг за нещата от първа необходимост. Учим се да четем, когато сме на 7. Учим се да изкарваме прехраната, докато сме на 25. И често тогава не само се издържаме, но и се грижим за семейство. И все пак, докато станем на 65, не сме се научили как да бъдем финансово независими в най-богатата земя. Защо? Защото сме конформисти. Проблемът е, че повечето от нас действат като неправилната група. Онези 95%, които не успяват. Защо тези хора се подчиняват? В действителност не знаят. Те вярват, че животът им се оформя от обстоятелства, от неща, които се случват от външни сили. Те са направлявани отвън. Веднъж бе проведено едно изследване, което включваше широка маса от работещи хора. Те били попитани: защо работите? Защо ставате сутрин от леглото? 19 от всеки 20 нямали понятие. Ако ги притиснете, ще ви кажат: всеки отива на работа сутрин. И това е причината те да го правят, защото всеки друг го прави. Нека се върнем сега на дефиницията ни за успех. Кой успява? Единственият човек, който успява, е този, който прогресивно осъществява достоен идеал. Човекът, който заявява: ще постигна това, и започва да работи за осъществяването на този идеал. Ще ви кажа кои са успелите хора. Успешна е учителката, която преподава в училище, защото това иска да прави. Успешен е мъжът, който управлява газ-станция, защото това е била мечтата му и това желае да прави. Успешни са предприемачите, които развиват собствена компания, защото са мечтали за това и това са искали да постигнат. Успешен е успешният консултант, който иска да е номер 1 и да развива себе си и организацията си и прави стъпка към тази цел.
Успешен е всеки, който преследва целенасочено, предварително обмислена цел. Но само един от всеки 20 го прави. Ето защо днес няма кой знае каква конкуренция, освен ако не я направим сами. Вместо да се съревноваваме, просто трябва да създаваме. В продължение на 20 години търся ключа, който ще определи какво би се случило с човека. Исках да знам дали има ключ към узнаването на бъдещето, който да го превърне в обещание. Има ли начин да се гарантира бъдещия успех на човек, ако той знае как да го използва? Има такъв ключ. Питали ли сте се някога, защо толкова много хора работят усилено и честно и никога не постигат нещо определено? И защо други изглеждат така, сякаш нищо не правят и имат всичко? Сякаш притежават магически допир. Чували сте да казват за някого: всичко, което докосва, се превръща в злато? Забелязали ли сте, че този, който има успех, продължава да бъде все по-успешен? И от друга страна, онзи, който е провал, продължава да се проваля. Разликата е в целите. Някои от нас имат цели, други нямат. Хората с цели успяват, защото знаят на къде са тръгнали. Толкова е просто. Представете си един кораб, който напуска пристанището. Представете си го с цялостното планиране на траекторията на пътуването. Капитанът и екипажът знаят с прецизност къде отива корабът и колко време ще му отнеме да стигне там. Тук има дефинирана цел. И в 9999 от 10 000 случая корабът ще акостира там, където е трябвало. Сега нека вземем предвид друг кораб, точно като първия, но без екипаж и капитан на него. Нека не му даваме цел, нито предназначено пристанище. Просто стартираме двигателите и го пускаме. Мисля, че ще се съгласите с мен, че ако успее да излезе от пристанището, ще потъне или ще отиде на безлюден остров, изоставен. Не може да стигне до никъде, защото няма цел и напътствие. Същото е и с човешкия ум. Да вземем, например, консултанта. Няма никой друг на света, чието бъдеще да е по-светло от това на консултанта. Продаването е най-скъпо платената професия на света, ако сте добри и знаете на къде отивате. Всяка компания има нужда от топ консултанти и ги награждава богато. Граница им е небето. Но колко такива ще намерите? Икономиката днес може да се сравни с конвой по военно време. Цялата и структура е забавена, за да поддържа най-слабото място, точно както конвоят използва скоростта, която да позволи на най-бавния кораб да остане в групата. Ето защо е толкова лесно да си изкараме прехраната днес. Не се изисква определен ум или талант, за да се издържа семейство. Имаме една основа, така наречената сигурност, ако човек търси това. Но всички ние трябва да решим колко над тази плоскост да се целим. Нека сега се върнем към най-странната тайна на света – историята, която исках да ви разкажа днес. Защо хората с цели успяват в живота и хората без тях се провалят? Нека ви кажа нещо, което, ако наистина разберете, ще промени живота ви веднага. Изведнъж ще откриете, че привличате късмета. Нещата, които искате, просто ще идват към вас. И от този момент няма да имате проблемите, тревогите, измъчващата бучка на безпокойство, които може би сте изпитвали. Съмнението и страхът ще останат в миналото. Ето ключът към успеха, както и към провала. Ние се превръщаме в това, което мислим. Нека да го кажа отново. Ние се превръщаме в това, което мислим. В миналото велики учители и мъдреци, философи и предсказатели са спорили относно различни неща. Но само по този въпрос са били в съвършено и единодушно съгласие. Ние се превръщаме в това, което мислим. Чуйте какво е казал великият император Марк Аврелий. Животът на човека е това, което той сам мисли за него. Бенджамин Дизрели е заключил: всичко идва, ако човек само почака. След дълги медитации съм дошъл до заключението, че човешкото същество с предварителна цел трябва да я осъществи и нищо не може да устои на волята, която оправдава справедливото съществуване на нейното осъществяване. Ралф Уолдо Емерсън е написал следното: човекът е това, за което мисли през целия ден. Уилям Джеймс е казал: най-голямото откритие на моето поколение е идеята, че човек може да променя живота си, като промени умствената си нагласа. И също, нуждаем се само от хладнокръвно действие, сякаш въпросното нещо е истинско и то ще стане непогрешимо истинско.
установявайки връзка с живота ни, ще стане толкова вплетено в навиците и емоциите ни, че интересите ни за него ще се превърнат в онези характеризиращи